твоите работи по какъв начин жената се свързва с това определение фатална? И... Фатализм е по-скоро понякога е причина, понякога е следствие. Ако трябва да го прикачиш към жената още като етикет, не знам, по-скоро е част от жената, част от женствената природа. Нали? Като, ако примерно също качество го видим в мъжа, тогава ще стои доста по-грубо и няма да стои толкова мистично и така по-приказно. Откакто измислиха жената, тя естествено е обект на художника във всичките и, как се казва, възможности и като поезия, и като романтика, и като секс, и като фигура. Даже аз предпочитам по-грозните жени в някои случаи, понеже имат по-голяма душа. Що много повече време отделят не на гребена и на лицето, а отделят за своето духовно развитие, което не е лошо. Но въпреки това може да сгрешим винаги и да проверим и как са и другата част от съсловието. Покрай тази фатална дата решихме да направим тази зорба «Фаталната жена». Идеята ми дойде доста отдавна и всъщност си обсъдих с Веселин Костадинов, един от авторите, който е мой любим художник и е консултант на галерията. И той даде идеята за някои от другите автори, а някои от другите автори някак си влязоха в темата от само себе си. Мирослав Йотов съвсем скоро имаше много хубава самостоятелна изложба «Женски алтари», която ме провокира да му предложа участие в настоящата изложба. И така авторите се формираха, известни важенски художници, които рисуват с любов, закачка, намигване и може би лека критика жената. Като мисля, че се получи един диалог добър между картините и между авторите, въпреки че те са с различен почерк, от различни поколения и с различно жизнено и творческо виждане. Фаталната жена е така привилегия, може би, на 20 век. Фаталната жена, която била през едно век, която била изгаряне. Защото нещата просто се отвориха именно в така наречения 20 век, което е фактически темата, една от моите работи. И смятам, че това разголване, може би, може да се каже, че компенсира нещо, което е потискано с векове. Защото ние знаем мистерията при треките, когато при самите мистерия са реализирали доста такива прояви, които са били така заклеймявани. Но в края на краищата те пак идват на своето място. Така че това колело се върти около жената. Християнството потиска ужасно жената. Аз тук смятам, че го доказвам. Когато тя не може да говори, тя не може, не знае какво е това, не знае и това. Те са отделени от нея. И една змия идва, която отваря, обаче с цената на нещо ужасно. Те почват да знаят какво да правят и вече работата става друга. А в началото на 21 век не е ли преекспонирана, преупотребена голотата на жената, онази нейна интимност? И всъщност това не намалява ли така градуси от нейния чар и нейната фаталност? Ми сметаме, че жената малко вече доби, така се преекспонират нещата. Добиха се двойки, които са от еднополовите. Почнаха и това нещо, което, за съжаление, в България не беше познато. По различни традиции се запознахме и с такова нещо. Когато мъже се правят на жени и жени на мъже. И те се толерират в някакъв смисъл, което не е лошо, но това вече е друга работа. Как усещаш присъствието си тук в тази съвсем скоро открита галерия? Смятам, че е много добре, защото аз не познавам галерийската. Запознах се едва преди 2-3 дни, но тя е една симпатична млада дама, която усеща изкуството, според мен. А всяка ли жена, която така ти си набелязал като обект на твоя картина, твое произведение, с лекота влиза в олтара, в който ти я поставяш? Не, понякога нещата тръгват леко като песен, понякога пък е точно обратно. Трудно е, голямо търсене и лутане. Нещата са въпрос на мое състояние, въпрос на състояние на модела, въпрос на това как идва самата идея. Тя просто си идва съвсем хаотично. Значи начинът, по който искаш да изведеш, за мен е по-важно да е, нали, за мен лично сега е важно да направя технически добре да го изведа. Примерно, речем един разказ на Хемингуей, не разказва нищо, кой знае какво, но пък го разказва по брилянтен начин. За мен това е интересно, за мен това е важно, това ме дърпа. Ти държиш в твоите картини да го има разказа?
Това е важно за теб като художник. По-скоро да го има вица за разказ, да е кратък, импулсивен, ясен, моментен, да не е прекалено сюрреалистичен, пък и да не е прекалено реалистичен, да е на границата между събуждането, между съня и действителността. Които трябва да се случат тук в галерия Ларго през 2009. Имам страшно много планове, дай Боже да имам възможност да ги реализирам. Имаме желание да правим много самостоятелни авторски изложби на варненски автори и на автори извън Варна. Най-близките ни планове са да направим след тази сборна мъжка изложба, да направим една сборна дамска изложба на варненски художнички, които ще рисуват пролетта, началото на живота, пробуждането на живота през пролетта и цветята. След това планираме да направим една самостоятелна изложба на един прекрасен софийски автор Бончо Асенов. Живот и здраве, през май месец ще направим самостоятелна изложба на Валери Ценов, един прекрасен пловдивски автор. Вероятно ще представим, поне така имам желание да представим Добричките художници, които са една много силна, много добра творческа група и смятам, че скоро не са като че ли се появявали групово и мощно във Варна. Мисля, че варници ще бъдат заинтригувани от тази тема, така че плановете наистина са много.